Тиражът на издадените книги във Великотърновска област през миналата година е 126 000, а на брошурите 13 000. Затова основната тема на анкетата, която направихме с жители на Старата столица, е обичате ли да четете? Да. Каква литература предпочитате? Разнообразна. В момента чета една книжка от една авторка, която разказва много увлекателно за Италия, за живота в Италия, за италианската кухня и така. Сега току-що излязох от книжарницата, търсих криминална литература. Чета не книги, обаче в интернет винаги разналистам всичко, каквото трябва да се разяснява, лекарства, било нещо. Да, разбира се, обичам да чета. И каква литература предпочитате? Класика, преди всичко класика, класически автори. Не всички обаче обичат да четат. Да чета ли? Да. Не. Защо? Защото само му простотя. И всичко. А и кое не ви харесва в книгите? Измислените неща. О, не. Наистина не съм привърженик на четенето. Неизменно възникна и въпросът, въпреки увеличения ръст на книгоиздаване, дали електронните издания няма да погубят книгите. Порано любовни, такви с по-лекички. Ама сега много с тези интернети, с тези телефони, само там да имам информация. Всяка статия, като има нещо, отварям и чета. За жалост, да, виждам много хора, които четат книги по интернет, дали от финансова гледна точка или от липса на книги, не знам, но това е много страшно. Някои букинисти, които отказаха коментар пред камерата, вярват повече на факта, че за 3-4 дни не са могли да продадат дори една книга.